Здравейте! Тук съм за да представя последния модел на компанията Acer, който се оказа една много приятна изненада за нас. Това е Acer Aspire 5738 и се явява продължение на крайно успешната Gemstone Blue серия. Напоследък тайванският производител бележи сериозен възход и именно 5738 е доказателството за това. Този компютър, който виждате в момента, може би е скокът, който ще изстреля Acer в списъка на едни от най-добрите компании, произвеждащи лаптопи. Защо мислим така? За създаването на корпуса е използвана по-добра пластмаса, което предотвратява наличието на луфтове и размествания, които можехме да намерим в по-старите продукти на компанията. Клавиатурата също е изцяло обновена, като бутоните й са направени с по-голям размер, което създава допълнително удобство за хората, които пишат на нея. Освен това е добавена и цифрова клавиатура, която не може да се намери във всеки лаптоп. С какви екстри е екипиран новия 5738? Освен четецът за пръстови отпечатъци, от лявата страна на корпуса можем да намерим последователно вход за зарядно устройство, вход за LAN мрежа, HDMI порт за предаване на картина и звук към мултимедийни устройства, VGA, два USB порта и жакове за микрофон, тон клони и слушалки. От дясната страна пък можем да намерим още два USB порта, Blu-ray устройство, което записва DVD-та и CD-та, вход за модем и Kensington система за заключване. Дисплеят е чудесен за хората, които обичат да гледат филми заради съотношението му 16:9 и HD резолюцията 1366 по 768 пиксела. Конкретният модел, който ви представяме в момента, работи с Intel Core 2 Duo T6400 процесор, има 4 ГБ RAM и 500 ГБ твърд диск, но най-интересното е наличието на 3G модул. Компютърът е чудесен за домашните потребители, които търсят стабилна машина с висока функционалност. Поздрави от LaptopBG!